Счита се, че основната причина за бедствието е огромното количество дъжд. Около 200 литра на квадратен метър. Всички може да се представите за какво става дума. И дори ми показаха там горе в планината, виждате откъде са свличани дърветата. Това си е просто чисто естествен процес. Искам да ви кажа, че в района на тези три села има над 10 000 кубически метра дървен материал, който предстои да бъде извлачен, да бъде нарязан и извозен. Част от него ще отиде при жителите на тези населени места, за да бъде използван за огрев. Също така да не забравяме, че освен дървения материал има огромно количество земна и скална маса, която също сигурно е над 10 000 кубически метра. За да се справим с всичко това е необходимо време. Техника, хора, но и фактора време. По разчети на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, за да разчистим селата, ще са необходими около 2 седмици. Нали, никой да не си мисли, че утре всичко ще приключи, независимо от концентрирането на техника и на хора. Просто това са огромни обеми, които искат работа. И едва след това вече ще започнат възстановителните дейности, които, за съжаление, явно ще отнемат изключително много време, особено там, където е засегната критичната инфраструктура. Големия проблем също е водоснабдяването. И както казах и вчера, съм възложил на ВИК Пловдив да работи приоритетно по района на Карлово и на Сопот, защото община Сопот, която днес има празник, между другото, все още е без вода. И преди малко изпратихме там една много тежка машина, която да помогне на по-леката техника на ВИК Пловдив, така че се надяваме до вечерта, когато хората ще започнат да празнуват, град Сопот да е водоснабден. Но остава другото, че във всяко населено място, в което пуснем вода, трябва да се вземат две проби, които да докажат, че водата е годна за пиене, и тогава вече хората да започнат да я потребяват. И отново се обръщам с призив към хората, ако от чешмите потече вода, не дейте да я ползвате за пиене, преди да получите санкция от вашия кмет. Слава Богу, вече няма откъснати населени места. Знаете, село Богдан е във връзка с село Московец и оттам към Подбалканския път. Село Каравелово също вече е съединено. Бях вчера на моста, видях как по него минават и тежки леки коли, но все още не смеем да пуснем друга тежка техника. Личи си как моста е ударен от тежки трупи от единия край и има извити железа, малко разкъртени бетони и подлежи на един оглед, след което ще го пуснем окончателно за ползване. Проблема с водата е, че има разрушени водохващания, а оправянето на едно водохващане отнема много време, тъй като става дума за територия, която трябва да бъде оправена. Ако има скъсан водопровод, е лесно, отива, сменяш тръбата и си готов. Но това тук ще отнеме, може би, дни. Аз съм възложил на ВИК да работи така, че по възможност утре вече да имаме водоснабдяване на всички населени места, но зависи от релефа. Казвам си комисар Костадин Костов, началник на охранителна полиция в областна дирекция на вътрешните работи Пловдив. Още от първия ден на сполетялото нещастие по селата, които са в Карловски регион от природното бедствие и наводнение, първи реагирах районното управление в Карлово, началника на които в момента е до мен. Служителите по най-бързия начин отреагираха, като освен осигуряване на обществения ред, подпомогнаха и за обезопасяване на срутените мостове, а така също за спасяване на пострадали къщи, сгради, жилища, за извеждането на лицата, намиращи се вътре в тях, както и в последствие за осигуряване на хранителни припаси на местното население. Последствие от Пловдив бяха изпратени допълнителни полицейски екипи в светлата част на денонощието, по два екипа за осигуряване на обществения ред и недопускане на кражби и мародерски прояви, а през тъмната част на денонощието се изпращат по 4 допълнителни екипа, които да осигурят както охрана на обществения ред, така и охраната на техниката, която се остава на място, включая камиони, багери, за недопускане на кражби на гориво от тях. Като за момента нямаме сигнали, най-активно е нашето патрулиране и обхождане на най-пострадалите села. Това са Слатина, където се намираме в момента, Каравелово и Богдан. Останалите села, където има също наводнение,
извършваме периодични полицейски обходи за недопускане на незаконни, противозаконни нарушения.